Както нашия организатор обяви, последните гонки на мечки в Румъния, тъй като вече Европейския съюз, променяйки законодателство в това отношение на румънците, забранява този начин на лов. По какви причини не знам, а и дали това ще бъде трайно като решение също не се знае. Като се има предвид огромната популация от мечки тук и проблематиките на хората с тях, за нас нашата ловна експедиция завърши тук с отстрел на две мечки. Все пак това е едно интересно преживяване. Едно интересно приключение, един интересен сблъсък с много мечки, с много преживявания, с много ситуации, което е може би и смисъла на лова, не толкова самото убиване на животните.